Здравейте, аз съм Румен Иванов, кандидат за народен представител от листата на ГЕРБ в Добрич. По професия съм юрист, но съм работил дълго време в МВР. Познавате ме като бившия директор на РДВР Добрич. Като ваш народен представител, първата ми цел ще бъде да направя Добрич по-сигурен град. Ще положа всички усилия да възродим селското стопанство в Добруджа и да си върнем спрените пари от Европа. Вярвам в ГЕРБ, защото доказахме, че знаем как да се борим с корупцията. Като част от парламентарната група на ГЕРБ ще работя за промени в закона за МВР. Искам най-доброто за моя град и за моята област. Знам как да го постигнем.